моето лично от любопитство мнението какво е с електронните етикети. Аз за смятам такова нещо. новите ни обекти наистина да заложим на това. На Няма това. как, просто времето го изисква и трябва ние да вървим. Да, ние имаме готовност, нали, технологията взе вече да поевтинява достатъчно, защото преди 5 години бяха много скъпи и не се избиваха, но сега вече нещата почнаха да придобиват, нали, вид, защото вие като инвеститор правите някаква оптимизация, очаква тя се възвърне в не след 20 години. Да, нали? крайна сметка. Да. Но спомням си, когато отваряхме този обект, вече имаше електронни етикети, тогава се интересувах, обаче бяха безбожно. Да, Нали, цифрата си беше беше над 5 цифри. макар че това създава изключително голямо улеснение. Но, нали, пък ако щеше като инвестиция, нали, защото тук купуваш етикети, нали, които хартия и така нататък. Да, ама тя е по-малко и Да. с времето, когато я наложиш, нали, на 5-10 години, консуматива